Тези спортист, който така имал късмета да няма контузии, сега обаче се случи така, че се случи една, която не е толкова тежка, но е в много важен момент за теб. Може ли да се каже, че това е едно от най-големите разочарования в кариерата ти? Ами, много от контузиите дори не съм ги коментирал, дори не съм ги обявявал, защото те се обявяват при едно подобно положение. Иначе се държат в тайна, защото не трябва и противника да разбира. Т.е. нали, ако разбере, че имаш контузия на крака или на това, те ще му поникнат повече крила и ще пресира повече или ще направи така, че да ти е дискомфортно. Именно заради това не сме ги обявявали повечето контузии, но винаги има контузии. Аз даже бях казал в матча, който провеждах тук в България, подготвих се месец и половина с шип на петата, който не ми позволяваше изобщо да правя никакви кросове, но пак ще кажа, боксьора много зависи, това е преценката, боксьора срещу който ще излеза нивото, което ще се боксирам, типа контузия, нали, дали позволява да се играе в ринга, дали не позволява, нали, колкото и да не съм тичал, аз тогава компенсирахме, правих колело на място, нали, правих други ОФП, плувах, нали, имаше начин да се компенсира, но когато не може да удариш, не може да изпълниш даден удар, няма как да просто да играеш, нали, това е бокс, нали, не е тичане, когато ме болеше петата, когато имах контузия, нали, аз няма да правя маратон 40 км, именно заради това играх тогава. И много контузии съм имал, много контузии. Имал съм контузия на ръката, която си мислих, че никога повече няма да игра бокс. Която ме гледаха Шойлев и тук сумата и професори и казаха, трябва да ти правим операция на ръката. И ето, именно за това говорим, тя си седи, но зарасна, нали, кост. Но в крайна сметка тогава си мислих и се бях отчаял, че трябва да приключвам с бокса. Това беше преди 8 години, още бях при аматьорите. Но да благодаря на Господ, очумя, трябваше на ръката време, мина 6 месеца и тя се оправи от само себе си, не ми правиха никакви операции, не дало да ми правят. Да благодаря на Господ, всичко е наред. Чакаме сега 3-4 седмици да поотихне тази контузия и се надявам да така да ви дадем такова време, че да може да не се появя никога повече, за да мога да бъда сигурен в себе си и да бъда винаги с много енергия и много здрав. Смяташ ли, че колкото и да протака, със сигурност той ще протака вашата бъдеща битка, въпреки това, когато се срещнете, ти ще го победиш? Да, смятам, че мога да го победа. Смятам, че не е нищо повече от мене и смятам, че ако се подготвя добре, дори съм сигурен, че ще го победа. Защото той няма какво да ми направи. На пресконференцията стана въпрос, че ще се насочиш и към Америка. Колко мача мислиш, че ще изиграеш преди да се стигне до този твой бой за световната титла с Антони Джошуа? Ами колко мача, вие го казвате, нали, колко мача за вас са просто няколко мача, но всеки един от мачовете е важен. Не мога да кажа точно колко мача. Може би 3-4 мача. Горе-долу година смятам, че пак година и половина, две е най-много. Преди време Америка беше номер едно в бокса, Европа през последните години завзе, така да се каже, престижа, обаче като че ли нещата се връщат. Да, и като че ли нещата започват да се връщат отново към Америка. Ами, и Америка, и Европа, бокса си спорт, който има много големи традиции, много, много така голема история. И бокса е спорт, който ще има много голямо бъдеще. Така че дали там, дали тук, няма значение, навсякъде. Просто пак ще кажа, че искам да донеса на България световната титла. Това ще е моето удовлетворение, това ще е моето удоволствие повече от каквито да е минули. Желая ти успех за това и последно една прогноза само за мача, който предстои, ти казваш, е спаринг, кой му ще го свали с победа? Дори и безинтересен. Да.